Глобул, в която всеки ден се раздаваше по един Мерцедес. В редакцията ни обаче се обадиха множество граждани, които се оплакаха от некоректно отношение на оператора. За какво става дума? Вижте в този частен случай. Аз съм Мая Димитрова. На 6 октомври 2008 година стартира СМС промоцията на Глобул 100 на 100. Идеята е да пращаш СМС-и с отговори на определени въпроси и в крайна сметка да спечелиш Мерцедес. Според сайта на мобилния оператор, в играта са взели участие 600 000 клиенти. Всеки СМС струва 1,20 лв. На 1 декември обаче нещо в системата на Глобул се обърква и някои от участниците получават СМС, от който става ясно, че печелят Мерцедеса за деня. Всеки ден пращаха съобщения на мобилния ми телефон да участвам в играта. И един ден реших да участвам. Пуснах СМС, регистрирах се и на другия ден получих съобщение от Глобул. Към 1 часа в едно кафе бях с приятели, получих съобщение, в което пишеше: Павлин, вие току-що спечелихте Мерцедес. И на следващия ден получих СМС от 777, в момента в който бях на работа: Детелина току-що спечели Мерцедес. Отговарям аз и какво става след време? На 1 получих съобщение, в което изписаха Олег, Уин. Това е някакво съдържание. След него изписат: и току-що спечели Мерцедес. Съответно следва буйна радост. Естествено, както всеки нормален човек, много се зарадвах. С моите приятели също започнахме да се черпиме. Не повече от 40-50 лева. Това беше скромно, но още не осъзнавах. Аз дори първите 10 минути не можех да осъзная какво се случи. Когато го прочетах съобщението, го дадах дори телефона на другите хора около мен да го прочитат и те. Просто беше много шокиращо общо взето. В смисъл, не съм очаквал въобще. Си беше стрес цялото изживяване. Абсолютен стрес, да. Дори моите приятели след това ми казаха, че съм бил бял като платно, когато погледнах и когато четях съобщението. Вълнение голямо наистина беше. И аз се обадих в къщи на съпруга ми. Така, тъй, спечелих. Получих съобщение, че съм спечелил. Радостта обаче е кратка и Мерцедеса бързо се превръща в мираж. Когато се обадих на оператора, ми казаха, че е станала грешка в системата и са пратили съобщение на всички участвали за този ден теглянето. Са пратили такова съобщение. Помолих ги да ми дадат някой човек, с който мога да получа повече информация. Казаха, че няма какво да ми обясняват. Има грешка и това е. Говорих с мои приятели познати, които също са участвали. Те не са получили такъв СМС. На същия ден? Да. И не са получили такъв СМС. Слезнахме в един от магазините на Глобул да разберем по-подробно за СМС-а, дали наистина съм спечелила или не. И следствие на прочитането на СМС един от служителите каза: честито, да, наистина, вярно е, спечелили сте. И от срещната страна дойде пак друг служител и каза: чакайте малко, те трябва да ви се обадят допълнително. И до ден днешен не са ми се обадили, че съм спечелила. Само СМС-а ми остана. Проведен разговор до мобилния оператор на кол-центъра. Оттам получих информация, че не мога да получа никаква информация. Оттам мога да получа информация как да участвам, но не и дали съм сред печелившите. Нормално е, грешки се случват. Въпросът е как се реагира след това. Извини ли ти се някой? Не, дори се държаха доста, бих казал, и арогантно. Нито съм получил друго съобщение от тях за извинение или за каквото е било. Дори не са ми се обадили след това. И как се почувства, когато разбра, че не печелиш? Почувствах се доста глупаво. Доста глупаво и не знаех как да реагирам. В смисъл, в един момент някакъв изблик на радост, на щастие, в следващия грешка. Един вид останах излъгана. Поискахме позицията на Глобул, които заявиха, че им е невъзможно да се появят пред камера. Изпратиха ни писмо, в което обясняват, че заради софтуерен проблем участниците в играта са се заблудили, че печелят. Служителите в кол-центровете са били инструктирани да се извинят за причиненото неудобство и ако не са го направили, потърпевшите могат да подадат жалба. Всъщност, хората, които ни потърсиха, очакваха от Глобул не повече от извинение. Такова в писмото няма. Затова човек 100 на 100 трябва да си помисли
преди да участва втори път в подобна игра. От Global не пожелаха да застанат пред камера и просто да се извинят. Вероятно си имат някакви причини. Подобно отношение към клиентите обаче винаги става повод за съмнения относно коректността на организаторите и същността на играта, а именно, че става дума за печелене на пари на нечия друга сметка. Това беше частен случай. Аз съм Мая Димитрова.